за да разкаже всеки от нас с какво се е преборил. През какво е преминал и какво е преживял. Пак ще се срещнем след 10 години. Влакове тръгват от всички страни, но един от тях остава тук, в ЗПГ. Уважаеми господин директор, скъпи учители, приятели, както всяка година и днес за нас бие последният звънец. Последен час, който да изкажем своите благодарности и да поискаме прошка. Време е да вземем мястото си в строя и да предадем знамето на училището на нашите наследници. Нека посрещнем 12-я клас! Подожди, ты класс!